Здравейте! Започваме с дишване и издишване, движими ръце. Ръце на таза наклони от талия ляво-дясно с изпъване на горната ръка 8 пъти. Кръгове с таза 4 пъти. И 4 пъти на другата посока. Започваме с тренировката. Повдигаме на пръсти и приклякаме до клек. Изпъваме ръце над главата 8 пъти. Гърба изправен, корема стегнат, коленете не преминават пред пръстите на краката. Задържаме долу в клек, ръце на тила и сега изправяме, усукваме към едното коляно, приклякаме към другото 8 пъти. Сега ще изправяме, приклякаме, изпъваме ляв крак, връщаме в клек, десен, връщаме в клек, изправяме горе 8 пъти. Отново задържаме в клек, изпъваме ръцете напред и сега ще свиваме лакти, събираме плешките и изпъваме ръце. Само 8. Можете да вдигнете таза малко по-нагоре, за да е по-лесно. Гърба е абсолютно изправен, рамене далеч от ушите. И преминаваме на колянна опора. Заобляме гърба и обтягаме 4 пъти. Изплаваме левия крак назад и дясна противоположна ръка напред. Пускаме ги надолу изпънати и вдигаме горе. 16 повторения, бавно и с контрол. Гърба е абсолютно изправен, корема ви е стегнат. Връщаме на 4 крака, заобляме гърба и обтягаме. 4.
и изплъваме назад десен крак и лява ръка напред. Пускаме ги изпънати долу и вдигаме горе 16 повторения. Лягаме по корем, ръцете над главата, краката отворени малко по-широко от широчината на таза. И сега повдигаме горната част на тялото и краката и пускаме долу 8 пъти. Не е необходимо да вдигате краката твърде нависоко. Сега задържаме краката горе, горната част на тялото е на постелката и само пружинираме 8 пъти. Пускаме долу краката и сега ще повдигаме горната част на тялото, ръцете отиват назад и лягаме долу, ръце над главата. 8. Сядаме назад в детската поза. Челото на постелката. Хващаме с дланите стъпалата и за облен гръб повдигаме таза нагоре. И лягаме в страни, свити крака пред тялото, левия крак е отгоре. Вдигаме свит ляв крак, изпъваме напред, сгъваме, пускаме долу 8 пъти. Следващите 8 вдигаме свит крак, изпъваме го надолу, свиваме отново и пускаме долу. Пускаме лявото коляно пред тялото, изпъваме долния десен крак надолу и сега ще вдигаме изпънат десен горе и долу 16 пъти, вътрешно бедро. Стъпалото е успоредно на пода. Лягаме по гръб, ляв глезен над дясното коляно, натискаме към гърди, разтягаме.
И лягаме на другата страна. Десния крак е отгоре. Свит крака пред тялото. Вдигаме свит десен крак, изпъваме напред, свиваме го отново, пускаме долу. 8. Следващите 8 вдигаме свит крак, изпъваме го надолу, свиваме отново и пускаме. Дясното свито коляно пред тялото, долния ляв крак изпъваме и сега ще го вдигаме изпънат горе и долу 16 пъти. Тазобедрените са точно една на друга. Стъпалото е успоредно на пода. Лягаме по гръб. Десния глезен над ляво коляно, натискаме към тялото, разтягаме. И продължаваме с упражнения за корем. Стъпалата на пода, кръста залепен за пода. Ръцете над главата. Повдигаме рамене, правим един голям кръг с ръцете и лягаме долу. 8 пъти. Задържаме раменете горе, дланите зад врата и сега вдигаме левия крак към корема, изпъваме го напред, свиваме отново, връщаме долу, сменяме краката. 8 пъти. Кръстът е залепен за пода през цялото време. Двете стъпала на пода, раменете долу, ръце над главата. И сега вдигаме отново ляво коляно към корема, ръцете отиват напред, лягаме долу, дясно. 8 пъти. Следващите 8 задържаме раменете горе и свития крак, сменяме, вдигаме другия свит крак, лягаме долу. И отново вдигаме рамене горе, сменяме краката, лягаме. Когато лягаме, задържаме единия свит крак горе.
Задържаме отново раменете горе, ръцете зад врата, свити крака, ножички. 16 пъти. Ако ви е по-лесно, може да легнете на постелката. Дясното стъпало на пода изпъваме левия напред. Сега го свиваме към тялото, усукваме към него и изпъваме. 8 пъти. Кръста отново е залепен за пода. Смяна другия крак. Още 8. Рамене на постелката, длани под таза, свити крака нагоре, повдигаме само таза. 16 пъти. Дясно стъпало на постелката, левия крак свит горе, усукваме към него и лягаме, пускаме крака свит долу. 8 пъти. Смяна другия крак, още 8. Рамене на постелката, длани под таза, натискаме свети колене към тялото и пускаме долу 16 пъти. Не трябва да има разстояние между кръста и постелката. Ако не ви е възможно, не пускайте стъпалата додолу, до там, докъдето не се отлепя кръста. Двете стъпала на пода, ръце зад врата, пружинираме с раменете горе 16 пъти. Лягаме долу, длани под таза, дигаме ляв десен свит крак към корема 8 пъти. Двете стъпала на пода, ръце зад врата, пружинираме горе още 16 пъти. Лягаме долу, длани под таза, свити колене към тавана и сега ще пускаме ляв десен свит крак към постелката 8 пъти. Ръце зад врата, ножици с усукване, свити крака. 16 повторения, последни усилия.
Задържаме раменете няколко секунди горе. И лягаме долу, прегръщаме крака към корема. Изпъваме тялото, дишаме дълбоко, разтягаме корема. Длани под коленете заоляваме и изправяме горе в планк на лакти. Лактите са точно под раменете, таза не виси, не изтърчи, корема е стегнат, врата е издължен, раменете далеч от ушите. Свиваме ляв десен крак към постелката 8 пъти. Сядаме назад детската поза. И отново връщаме в планк на лакти. Ще свиваме и двата крака към постелката и изпъваме. 8. Ако ви е много трудно, свивайте ляв десен. Задържаме в планк около 10 секунди. Дишайте равномерно през цялото време. Сядаме назад детската поза. И сега плъзгаме брада, гърди, корем, поглеждаме нагоре, кобра или може да поставите лактите на пода, по-лесно е. Сядаме на постелки, стъпалата събрани, колене отворени, пеперуда. Изпъваме левия крак напред, дясното стъпало във вътрешното му бедро и навеждаме напред. Смяна. Изпъваме десния напред, ляво стъпало във вътрешното бедро. Сядаме на постелката и кръстосваме краката. И сега ще плъзгаме дланта на линията на таза и навеждаме от талия. 8 пъти. Раменете далеч от ушите. Прехвърляме тежестта на стъпалата. Изпълваме краката до там, докъдето ни е възможно. И бавно изправяме главата последна. Дишваме и издишваме. Още веднъж. Дишваме и издишваме. И сме готови с тази тренировка.